А кажи ми К. К. Само ма преподписал и така е придобил това. Извършил е документно престъпление. Това ми казвате. Господин Марков, упреквате сина, че е извършил документно престъпление. Рип. Клевета. С 1000 на 100 гаранции, че той или... Какво? Колко на 100? Колко на 100? С 1000 на 100 гаранции, че той или... Дето викат, че не е ми жена, те са му подписали... Нали имате развод? Разбира се, че не ви е съпруга, бивша. Съпруга. Тя или той на ламба, на прозорец или нещо само преподписали. И Цецо ми... Подписът На лампа, на прозорец са ме преподписали. се полага пред нотариус. Господин Марков, господин Марков, подписът се полага пред нотариус. Подписа, знам, че се полага пред нотариус. Но всеки има хора, всеки има приятел нотариус. Ама Цецо и Правда ми каза така: Марко, заведи... Няма да питам кои са Цецо и Правда, че нещата загробяха. Кооперацията и секретарката. Кой построи кооперацията, в която имате жилища? Аз съм от първия ден. От първия ден на Правда с мъжи. От първия ден до последния ден, до покрив. Дравения не съм слагал само. Дравения не съм слагал само.